Здравейте хора, аз съм Диването и днес ще играем малко Clash Royale. Вижте какъв чест ми се падна в сутринта, докато бяхме на Даскало. Яко честче. Ще го отворим в следващия клип, ще го запазя. Сега фрито да отворим. Тапанарщина. Нали бе? Тук плана, в който съм. Тук оставите мангай и да почваме. Както видяхте, в най-стария ми клип правя фри интрота, който иска скайпа е в описанието. И така да почваме да ги пушваме. И значи мангалчето. Грозен? И значи. То стом много ма дразни, честно казвам. Сега ще го ударя. Тъй. Аре! То ще умре при пека. Тук е едно губим варелчето и сто. И то се е миро. Човек. Хора, то се миро, няма две пеката едно след друго. Как да пуснем? След две-три карти може по някой път идва толкова скоро в дека, ама то пак чак толкова бързо да му дойде. То се миро, хора. Пускам си едно бейби драгънче да убие лъчката. И да ти ба майката. Да, ташки. Аз ще напълням другата кота и ще ме вземе тъсто за най. Не, без да искам пусна дълга, ама. Аре, умри бе, шибана лъчка. Който иска може да влиза в клана. И по принцип няма места, но може да влизате. Ако намерите място. Сега целта ни да не загубим. Искам да се кача на 7 арена, пробвам се от тя седмица. Таман ставам 1900 и там 90 купи. Играл още един батъл там да кача и да стана вече. То не да пуска с няколко купи по-рано. И тогава сме приебала, че губя батъла. Смисъл не купи печея и си оставам на 6-та арена. Той много ма дразни по някой път, но какво се прави? Сега те скрипчета искам. Да, той то с манга от класа. Ето. Аре, много нещо ми направи смутаняк. Ай, сега те хубаво ще наспаме аз. Уби ме спама. Изручта. Ето, що живее още, що живее? Оп, Миньон Хорд. Е майна. Ох, езве. Удари и умре обаче. И не е хубаво да ти иба пекато. Не. Ох, ес, моеца да живея. Що ли съм направил на никого? Ох. Моеца, майната ти, бе! Мърша шибана! Да ти ба майката. Крипа няма да е много дълъг. Ще към 10-15 минути. Ще ви еба мамата не спамите. Кажете хи на YouTube. Пет човека има, сега да ще ме махна от клана, ама няма интерес, ще вляза в репа и БГ. Влизайте в репа и БГ, той е на един приятел между другото, 50 са. Всеки ден се освобождава горе да го по едно място, ама трябва да седите клана, за да влезете. Той е такъв БГ лав, т.е. трудно се намират места.
Аре да умрат тези, бе. Ко ще кажат? Аре, за кое ти ги, бе? Бой? То скак мази, бе! Видях ти? После ще видя клипа. Той как успя ма вземе тъй майната му? Той пека много си го обичам. Мини пекът. Защото голямата иска. Много е гречко му направи кулата на няколко хиляди. Сега ще ми пусна шибани барбирани. Аз трябва да направя тъй. После 1 милион ход са до там. Не, кулата ще си ги довърши. Като трябва да си пазя главната, защото то с мангал с камерзини. Ти бахо крайка. Мога му копна дека, после не знам. Зависи ако ма биш, мога копна. Мога копна на ония дед ма би между другото. Мисля, че той нямаш скелетън армия, защото тъс карта я нямам. Хора, знам, че и смешно, ама. Просто в началото ми се падна Baby Dragon, а не скелетън армия, което ми е гадно и какво направя. Сега, на един хит. Значници. Сега. Аги да ги убие. Ще чакам да ги убият. Само ще ми източат принца. Сега тъй. Double AX. Ще кажа Double AX Change. Хора. Ще има колко съм възе. Ще кажа сериозно се ебам. Double AX Change ще кажа. Виж, що за гейчета сте? То Уизът не е да умира. Ето и само си питам, ама умре. Аре умри, бе, изроди. Бау, сега ще покажа кой е шефа. Така, то с много гано ма спами и той не ми харесва хич. Човека иска на спами и аз го взех. Yes. Реви ми. Ти го заслужаваш. На. Искам да ревиш още повече. Гати, 2 батъла, 7 минути и половина клип. Казах, че няма го правя много дълъг, защото съм на рожден ден след малко. Първо на уроци и след това на рожден ден. Сега, кое комбо ми? Барбирани и принц. Малко настрани ги пуснах барбираните, ама нищо. Шет. Да. На война, шибаната лучка искам да умре. Майка чипа. Пускам тъй. Дълъг. Хора, падна ми са преди няма да 1 месец, при 2-3 седмици някъде ми са падна дълъг почти 1 месец. Дяма. Какво се прави? И тъй, че който иска фри интро да ми пише. Има скайп, аз ще го приема. Ма там, нека те заприеме, може да се го смениш, напишете за интро и те да знам, защото ти рандом хора ми пращат и... Не знам просто кой да приема и кой те ми пратил на базик и кой от вас. Аз не че имам много абонати, ама имам там 15 съба вече. Майка чиба. Много мала такива с глобини. Те най-шибаните създания са тези глобини, честно казано. Те с Fire Spirit много ма да разнят. Няма дам да стигнете Fire Spirit. ПК, не, нямам миньон ход. Майната ти на тебе, всички като... Биби. Трябва баба Драган. Така. Да спека много я мразя, хора. Много шутбино от дими, че право много кръв има и като не победима.
Искам в Clash Royale да направя тя на така карта, да не можеш да се побежда, ако ти да я пуснеш. Ще е яко. И видите мислите, нали? Някаква хипер огромната. Да изструва 10 ексира, ама наистина да е невъзможно за убиване. Трябва мега спам. За да я убиеш. Още колко шибани глобен варела ще ми фари. Като знае, че ще погини. Ще умре. Няма нади. Ще умре. Гити са! Я бич. Чакай да му кажа на този. Че диванието ми е канала. Хора, ще изиграем още един батъл и след това знаете ко? Ще булс на Magical Chest. Честно казано, направо мисля да се го булсна. Такива ми за джемови ще ги събера. От кланчеста ще ги събера след 1-2 дена. След няколко кланчеста, силвър честове. Да ти батъл малото, но ги мага такива стома. Пускат уизардскията на армии и ми... Ела ти пробача. О, аз ме източа колата на турски. И так, ела тук. Бау. Мускетира, не ми е голям проблем. Той даже е жена. Мухаха. Да го ядосам и този. Ай, още един път. Ако ми са хиже, пача. Сега. Ревиве! Ревиве, пача. Да не ми са химно, що те също. Мухаха. Чук съм дълга би 100 геймича. Заслужаваш си. Ти Баузърда. Сега ще спусна на спринца, докато няма ексит много. И по-коло. Тоест комбо може да ма вземе направо. Човека, ама... Да правя принцип е по-важно от на шпанскията на армия човек. Виж напъян живот. Така... Бумбич. Ай. Ти бач как ми език гоблините. Също му писани бардиране тук. Да са по-близо на е. Уж там е по-близо. Не знам колко е време. Аре. Аре. Ти бомбето. За един принц. Минимум ход нямам. Един принц. Да. Ай. Газ. Майка ти, как ме зибава? Как ме уби комбото по най-нагия начин? В смисъл. Ти беше мега наглото, дет ми го направи. Муската няма направи чак толкова демидж в всеки случай. Ай, аз ще го убия за всеки случай. Стъда много в директ. Шива.
Сави. Що се отчуваш? Удри колата. Александрия така. Бум. Не знае, че нищо не ми направи. Ще болния с бейби драгани турна. Хоп. Убей го. Чакай, майка, колко пъти я ти кажа? Меч. Няма да отиде. Тя ще умре точно назад. Какво си мислиш, че ще оживее? Пача. Няма драл, ще завършим хора. Good game само мога да кажа. И добре изиграно на пичо. Но отваряме краун честа. Той джема те ще помогнат. Хоп. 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 Шитове. Тите за кланчеста си играйте. 5 коронки ти могат да ги съберат парчетовете. Само аз не и Теди. Осем часа. Ай! Копа! 4 джема. Къде не съм ги дал? Я бич. Баталганче. За епик. И пекато хубаво си беше. Не трябваше да го булствам. Не съм много назад. 75 чима. И хора, дано ви е харесал клипа. И чао, до следващия клип.